количката е в сравнително добро състояние. Нормални си следи употреба по шасито. Всички механизми си работят. Единствените забележки на количката като цяло са по тапицерията, която тук отгоре леко е изсивяла и съответно има нужда от изпиране. Като цяло количката е, може да свърши работа, затова я и поддавам. Просто седеше доста време в гаража и, както казвам, има нужда от изпиране. Ето тук всичко да се види. Двата коша съответно, всички механизми си работят. Така че ако някой има желание, допълнителни въпроси, цената е съобразена, нали, с състоянието на количката. Това е тук единствения така по... където има леко закъсано. Това е. И отгоре, както казвам, леко е изсивяла, избледняла, но като цяло е запазила еднакъв цвят. Всички принадлежности. Тук коланчетата. Така, ето може да се види. Така,